Другарки и другари делегати на 10-я конгрес, от името на другарите, избрани в Централния комитет и Централната контролно-ревизионна комисия, изказвам ви нашата сърдечна благодарност за високото доверие, което ни оказахте. Бъдете уверени, скъпи другари, че ние ще се стремим да оправдаем вашето доверие, като работим всеотдайно за изпълнение на взетите от Конгреса решения и твърдо и неотклонно провеждаме линията и политиката на нашата славна Българска комунистическа партия. Другари, 10-тият конгрес на нашата партия завършва своята работа. Неговото значение за живота на партията и страната тепърва ще се проявява и оценява. Но още днес ние можем да кажем, че 10-тия конгрес влиза в историята на Българската комунистическа партия и българския народ, като конгрес приел програмата на партията и очертал с уверена ръка ясния път на строителство на развито социалистическо общество, Народна република България. Десетият конгрес е форум на българските комунисти, но ние с пълно основание можем да кажем, че 10-тия конгрес на Българската комунистическа партия е конгрес на целия български народ. През всички тези дни в конгресната зала осезаемо се чувстваше присъствието на човека от завода, на труженик от кооперативните поля, на нашия народен интелигент, на боеца от въоръжените сили, на обикновения гражданин на страната. Това присъствие се чувстваше не само защото тук се изказаха представители на различни слоеве от нашия народ. Това присъствие се чувстваше, защото цялата работа на 10-тия конгрес беше пронизана и просмукана от голямото чувство за отговорност на партията пред живота, съдбата и бъдещето на обикновения труженик, в името на когото се върши всичко у нас и без което не може да бъде извършено нищо хубаво, нищо голямо и значително на този свят. Решенията на 10-тия конгрес са продиктувани от една мисъл, от една грижа – щастието на човека, щастието на народа. Новите заводи – това е работа за стотици хиляди хора. Това са нови стоки за всички. Агропромишлените комплекси – това облегчаване труда на селскостопанските труженици. Това е повече и по-добра храна за хората. Всеобщото средно образование, новите висши учебни заведения, новите научно-изследователски институти. Това е повишаване културата на широките народни маси. Това са нови висшисти, нови лекари, учители, инженери, научни работници. Решенията на 10-тия конгрес в пълния смисъл на думата засягат всяко семейство, всеки дом, всеки гражданин на България, от децата до пенсионерите. Затова 10-тия конгрес на партията в определен смисъл се преливаше с заводите, с кооперативните стопанства, с учрежденията, с оживените празнични площади и улици на нашата родина. Затова 10-тият конгрес през цялото време на своята работа чувстваше широката и мощна подкрепа на работническата класа на целия наш народ. Убеден съм, че ще изразя мислите и чувствата на делегатите на 10-тия конгрес и на всички български комунисти, като от трибуната на конгреса изкажа нашата дълбока, синовна благодарност за народното доверие и подкрепа. Позволете ми, другари, от името на конгреса,
от името на новоизбрания Централен комитет да уверя нашата славна работническа класа, селскостопанските труженици, народната интелигенция, нашите съюзници и другари, сдружените земеделци, да уверя всички български граждани. Българската комунистическа партия ще направи всичко, което е по силите и възможностите й, решенията на 10-я конгрес да бъдат претворени в живота. Вярната и предана служба на трудовия народ беше и винаги ще бъде единствения смисъл на съществуването на Българската комунистическа партия. Другари, 10-тият конгрес на Българската комунистическа партия е тържество на великото учение на Маркс, Енгелс, Ленин, тържество на априлската линия на нашата партия. Благодарение на априлската линия станаха възможни блестящите победи в индустриализацията на страната, корените преобразования в селското стопанство, творческата дейност в теориите и практиката на социалистическото строителство, развитието на социалистическата демокрация, големите успехи в науката, образованието и културата, широкия размах в внедряването на научно-техническата революция. Благодарение на априлската линия стана възможно да се разработи и програмата на партията за изграждане на развито социалистическо общество в България. Всъщност, програмата на партията е предложение и развитие на априлската линия. Тя е априлска програма за развитие на България през следващите десетилетия. 10-тият конгрес по най-безспорен начин потвърди, че априлската линия е линия на цялата наша партия, че 700-хилядната армия на българските комунисти, като един човек стои зад нея, работи в нейния дух, бори се за нейното осъществяване във всички области на живота. Не я вижда он единствено правилен път, който изведе партиите и страната до днешните върхове и който неминуемо ще го изведе и в светлото комунистическо бъдеще. Това е единство, тази сплотеност на комунистите около Централния комитет, около априлската линия на партията, са главното и решаващо условие за успеха на нашето велико дело. И това ни дава основание и право да заявим, че програмата за изграждане на развито социалистическо общество в България ще бъде изпълнена до последния ред, до последната дума. Другари, Българската комунистическа партия, партията на Димитър Благоев и Георги Димитров, е богата с революционни традиции. А който е богат с революционни традиции, той е и богат и с революционни кадри. Десетилетия наред враговете бесеха и разстрелваха комунистите и комсомолците, разбиваха здравето им по затвори и лагери. Много чудесни наши другари не доживеха до свободата, но много бяха и тия, които доживяха, въпреки бесните старания на загиващата буржуазия. Те застанаха начело на революционните преобразования. Те поведоха работническата класа, трудовите селяни, народната интелигенция по трудните пътища на мирните битки. Днешна България навеки ще остане кръвно и неразривно свързана с мечтите и борбите, с труда и живота на оцелелите революционери, славните борци против фашизма и капитализма. Годините минават, човек старее, едни вече не са между нас, други напуснаха ръководната работа. Но все още са много тези, изковани в революционните битки кадри, които на 9 септември 1944 година беха младежи, а днес са в ръцете на силите си. Революционерът е на своя боеви пост, докато е жив. Комунистът е работник, ръководител, служител до определена възраст.
но той никога не престава да възпитава, да вдъхновява, да сплотява и организира масите навсякъде и във всичко. Той си остава комунист. Нашите врагове знаят, че докато революционната гвардия е жива, България ще крачи с нея, с Съветския съюз, с световното комунистическо движение. Те се надяват, че нещата могат да се променят после, когато нас вече няма да ни има. Те разчитат на младите поколения, но това са празни илюзии. Враговете забравят простия факт, че младите поколения на България, това са нашите деца и внуци, това са хора, израсли в условията на социалистическа България, отгледани от нас, възпитани от нас, наша вярна смяна. Нашата младеж, това е нашето бъдеще, това е безсмъртието на нашите идеи и на нашето дело. Ние положихме и полагаме много грижи за младите поколения и докато сме живи, грижата за тях ще бъде наша главна грижа. И ние сме твърдо убедени, че тези млади поколения, които сега работят рамо до рамо с нас, и тези, които идат да ни сменят, свято ще пазят революционната, комунистическа чест на България, чистотата на името български комунист. Другари, както изказванията на делегатите, така и приветствията на нашите скъпи гости, пратениците на братските партии, още веднъж потвърдиха безрезервната вярност на Българската комунистическа партия към принципите на пролетарския интернационализъм. Нашата партия е непоколебима в своя ясен и последователен стремеж да съчетава своите национални задачи с интернационалните си задължения и отговорности и ако е нужно да подчинява без колебание частния и временен интерес на общите и трайни интереси на световното комунистическо движение. Ние сме дълбоко благодарни на представителите на братските партии за хубавите думи, отправени от трибуната на 10-я конгрес към нашата партия, към нашия народ, към нашата родина, за поддръжката, която те ни дават. Ние сме дълбоко благодарни на Централния комитет на Комунистическата партия на Съветския съюз за неговото братско приветствие до 10-я конгрес, за богатата смисли и вълнуваща сърцата ни ярка реч на генералния секретар на Централния комитет на Комунистическата партия на Съветския съюз, другаря Леонид Брежнев. Чието посещение в България винаги са се превръщали в радостни празници на братската българо-съветска дружба. Позволете ми, другари делегати, още веднъж да уверим пратениците на световното комунистическо движение, нашите братя по класа, по идеи и по борба, да уверим пратениците на други страни и революционни партии и движения, че българските комунисти никога и при никакви обстоятелства няма да погазят своята чест на пролетарски революционери, на интернационалисти ленинци. За нас, българските комунисти, делото на освобождението на пролетарията, делото на освобождението на човечеството
от властта на капитала е единно и неделимо дело. Позволете ми, другари, да ви напомня едно случайно, но знаменателно съвпадение, което хвърля обилна светлина върху самата същност на българското комунистическо движение. Преди 100 години героичният пролетариат на Париж развя знамето на първата пролетарска власт в света. Контрреволюционната буржуазия удави в кръв Парижката комуна, но ветровете на историята разнесоха искрите от буйния огън на революцията по целия свят. Една от тези искри парна сърцето на нашия велик поет и революционер, вожда на национално-освободителното движение, предтечата на комунизма в България, Христо Ботев. В деня на откриването на 10-тия конгрес на нашата партия се навършиха точно 100 години от ония ден, когато титанът на българското възраждане изтръгна и своето голямо сърце думите, на които беше съдено да станат верю на целия наш народ. Вярвам, писа точно на 20 април 1871 година Христо Ботев, в единната обща сила на човечески род на земното кълбо, за да твори добро, и в единни комунистически ред на обществото, спасител на всички народи от вековни тегла и мъки, чрез братски труд, свободи и равенство. И в светлия, животворящ дух на разума, укрепляваш сърцата и душите на всички хора за сполуката и тържеството на комунизма чрез революция. И в единното и неделимо отечество на всички хора и обща собственост върху всички имоти. Изповядам единни светли комунизъм, поправител недъзите на обществото. Чакам събуждането на народите и бъдещи комунистически строй на целия свят. Тогава това беше нашият български комунистически манифест. Появил се във време, когато България все още изнемогваше под петвековното чуждо иго, когато нямаше нито българска буржуазия, нито български индустриален пролетариат. Този манифест означаваше, че българското възраждане, българското национално-освободително движение няма да се задоволи с националното освобождение, че то естествено и закономерно ще прерасне в борбата за социално освобождение, за социализъм. Двадесет години след като Христо Ботев възвести верието на българската комуна на 2 август 1891 година, на хайдушкия връх Бузлуджа Димитър Благоев и неговите съратници основаха революционната марксистка партия на младата българска работническа класа и развяха червеното знаме на комунизма. От вдъхновен интернационализъм е пронизано верието на Ботев. Интернационализъмът е духът и буквата на първата на бузлуженската програма на нашата партия. Пламенен интернационализъм лъха от всеки ред и всеки звук на песента. Работници, работнички от всички страни, сдружете се! Песента, която беше юлчина песен на нашето движение, която ни водеше в стачките и демонстрациите, в боевете и в труда, която и сега гърми над градовете и селата на нашата социалистическа родина,
и кратко и ясно, радостно и приземно изразява главната, основната черта на българското комунистическо движение – неговия пролетарски интернационализъм. Ето е нашата конгресна зала. Тук са събрани пратениците на 700 хилядата българска комунистическа партия. Хора от различни поколения, с различен партиен стаж. И винаги, когато ставаше дума за международното комунистическо движение, за КПСС, за Съветския съюз, всеки, който беше в залата, можеше да види с очите си и да чуе с ушите си единодушния, спонтанен израз на дълбоко уважение и признатост, на дълбока, непоклатима, не подлежаща на никакви тълкования и безрезервна братска обич. Тази братска обич се предава от поколение на поколение. Така сме възпитавани ние, по-старите. Така сме възпитали по-младите. Така нашите ученици възпитават своите ученици. И така ще върви, така ще се предава от поколение на поколение. Защото това е стара, неизкореняема традиция на нашата партия. Без нея тя ще бъде всичко друго, но не и българска комунистическа партия. Другарки и другари, 10-тия конгрес единодушно прие директивите за 6-та петилетка. Задачите, които си поставиме, са големи, но напълно реални. Сега е необходимо всички комунисти, работници, кооператорите, интелигенцията да мобилизираме своите сили и умения, знания и талант за тяхното изпълнение. Резултатите от първото 3 месеца са много добри. Началото на 6-та петилетка, първата петилетка след приемането на програмата на партията за изграждане на развито социалистическо общество в България е повече от успешно. Ясно очертани са и нашите цели и задачи през близките десетилетия. Програмата на партия хвърля обилна светлина върху пътя на България към бъдещето. Открива широки простори пред творческата мисъл и творческа дейност на милионите. Денят се познава от сутринта, казва нашия народ. В утрото на новия ден ние гледаме спокойно и уверено напред и виждаме оная България, която ще израсне под нашите умели и любещи ръце. Има ли, другари, нещо на този свят, което нашата родина да не може да постигне с такъв народ като нашия, с такива съюзници като Съветския съюз и другите братски социалистически страни? През изминалите години социалистическа България остави за себе си уния капиталистически страни, с които преди четвърт век мереше своя ръст. През близките години тя ще остави за себе си и много от уния развити капиталистически държави, с които някога не смееше и да мисли да се сравнява. Здраво сплотена в семейството на социалистическата общност, опряна на дружбата и сътрудничество с братските социалистически страни, Народна република България успешно ще изпълни програмата на партия за изграждане на развито социалистическо общество и ще излезе по всички линии в челната редица на човешкия прогрес. Пътят до тези дни е още дълъг и труден, но за нас, комунистите, щастието да живееме в щастието да служим на народа, да преодоляваме трудностите с всяка измината година, с всяка изминат ден, да приближаваме времето, когато нашия народ ще прекрачи от царството на необходимостта в царството на свободата, царството на комунизъм. Това е историческо предназначение на комунистическата партия. В това стои дълбокия смисъл на крачката, която е направил всеки един от нас, когато е решил да влезе
в редовете на Българската комунистическа партия. Разрешете ми, другарки и другари, да закрия 10-тия конгрес на Българската комунистическа партия с призива на нашата програма. Под знамето на марксизма-ленинизма и пролетарски интернационализъм, във братска дружба с Великия Съветски съюз и социалистическите страни, в единни строй с международното комунистическо и работно движение с всички прогресивни сили в света, за тържеството на комунистическите идеи, за мирното, щастливо бъдеще на нашите деца, за всестранния разцвет, славата и величието на България, на упорита, всеотдайна, вдъхновена работа и борба за изпълнение на партийната програма, за изграждане на развито социалистическо общество в нашето скъпо Отечество. Закривам 10-тия конгрес на Българската комунистическа партия.
Браво!